Много отдавна се чуя дали да направя това видео. Все пак аз, колкото и да казвам, че съм безстрашен, но има по-властни хора от мене, както става въпрос за замдиректор на Ямболската полиция Атанас Атанасов. Преди година, когато малко и повече даже, когато беше пожара на моята база, той ме дръпна и каза: виж, сериозно момче си, знаеш, че моята майка и моя син имаш счетоводна компания, водя счетоводство. Дай твоята фирма да дойде при нас и няма да има никакви проблеми. Аз му казах: господин Атанасов, от доста години работя с моите счетоводители, много съм доволен от тях. И смятам да сменям фирмата, която ми води счетоводството. И той поги такъв почервеня целия, че ти ще видиш тогава нататък баща. Да, постоянно ми правиш проверки, постоянно звъниш в Рио Стара Загора да ми искат лицензите, да ми ги иззимат. И тормоза не спира. Преди 20 дена някъде бях ходил до полицията по един случай. Той ме покани пак в кабинета си и пак ми каза: тази фирма няма да е месечи при нас. Аз пак му отказах. Естествено ще му откажа, защото като е замдиректор и майка му имаше свободна фирма с сина му, той ми означава, че трябва да ме малтритира, да ме малтритира, че му да ме малтритира. Изнервях се, излезе да пелтеча. Това е живота. Бъди замдиректор на полицията и принуждава хората да бъдат в фирмата за счетоводни услуги на майки на синът. А той е бивш шеф на икономическа полиция на Атанас Атанасов, сега го направиха зам директор на Ямболската полиция. И после що не вървели нещата. Като човек като неговия чин трябва да бъде образец за обществото, се позволява да принуждава хората да бъдат в неговата фирма за счетоводни услуги, иначе ще имат проблеми. Няма какво стане. Много отдавна се чуя дали